нещо свързано и странично малко. Имаме едни жълти калинки в градината. За тях четах, че са много агресивни, изяждат червените и са почнали и плодовете, като няма въшки да ядат. Как са справени с тях тогава? Защото наистина последната ми реколта на грозди имаше тук там така посмукано. Не знам дали е точно от тях или от някой друг. Примерно или от цикадките, или от тези... Но просто четах, че те са причината, някъде ми попадна в интернет. Дали е така, вярно не е? И към който може да отговоря. Как се прави? Може ли да отговоря аз? В момента не мога да ви отговоря, но ако имате някакъв проблем и се съмнявате какъв е, дайте някакъв материал от това, което... Да донеса такава екземпляр. Аз тогава по-конкретно ще мога да ви отговоря. Добре. Може ли да ви отговоря аз? Да. Така много общо е. Да. Казайте. Значи принципът е, когато искаме да направим нещо, което да отблъсне това, което ни причинява вреди, да намерим нещо, с което можем да го отблъснем. Да, това и аз го знам, но какво е нещото? Така, нещото, което много върши работа, това е екстракт от бял равнец, който за клинките. За всичко работи. Значи той има горчив вкус и по някакъв начин ги пропъжда. Понеже споменахте, че е за грозде. Значи, аз споменах и гроздето, защото за него четах. Не, аз да ви кажа... Да, знам какво правят. За гроздето специално е добре да се направи пръскане с отвар от лайка, което пък помага и за отблъскане на усите и на всичките тези неща. Но специално белия равнец върши много полезна работа за отблъскане на вредните неприятели, които вършат работа, но по някакъв начин е нарушено равновесието в градината, за да дойдат... Значи, ние хората по някакъв начин създаваме... Те са внесени, аз четах, че те са внесени от Китай. То всичко е внесено, аз ще ви кажа за внесеното... Внеса ли си ги нарочно, защото ядат много въшки? Да. Нали, кое е внесено, кое не е внесено, значи създадени са условия за развитие на този вид. Така че, ако искате да ги отпътите, това ще ви свърши работа, отварят от бял равнец. Но те били толкова агресивни, че ядяли... Имам въпрос към водородния прекис. Да, моля. Има ли опити и с какъв редокс потенциал трябва да е водата при поливане, при пръскане? Значи опита показва следното. За някои от нещата, тази вода, която трябва да се получи с такава регулируема концентрация на водороден прекис, не трябва да съдържа много минерални соли, защото по време на реакцията в това е един вид електролизер, минералните соли взимат участие и отнемат голяма част от свободния кислород, който всъщност оформя молекулата на водородния прекис. Трябва да има една относителна чистота, но обикновени филтри, това, което сме ползвали, 5 микронни филтри, вършат работа. И концентрацията, която са правили пробите, никога не е била по-висока от 1%. Винаги е под процент. Тази, която е за пръскане на растенията за кратко време, там е стигала до 1%, но тази, която е в почвата за напояване, е под 1%. Ако е това, което ви интересува, ако има още. Отзад там колегата първо я дигна. Дали
можем да я видим? На Прима Виста мога да покажа в компютъра устройството, което всъщност е реактора за получаването, но то е стационарния. Пръскачката до няколко месеца работи се по нея, ще се види. На Прима Виста е базов китайски модел от такава пръскачка, която е с електрическа, с акумулатор, с компресор, да, и ще бъде доставено само тази бюза, за която ви говорих, която може да работи с водороден прекис или да се образува такава бързо разграждаща се белина. Натриеви хипохлорид. Разбрахме как влияе върху вредните организми, как влияе върху полезните. Изследванията се правят най-напред върху самите растения, да се види дали няма да настъпат някакви увреждания. Това, което сме правили опити е върху, примерно, на марулята, листата са достатъчно крехки, може колегите. Ако има нещо друго, да ми дадат други насоки за експериментиране, там нищо по никакъв начин не уврежда. И се касае за едно време от порядъка на минута и половина-две. След това едното става сол, другото е вода. Се отделя и кислород. Микроорганизмите как действат? На микроорганизмите действа, значи ако искате... Тогава, когато тръгвате да правите някаква растителна защита, вие атакувате това, което е вредител. Вредител обикновено са въшките, но не само въшките. Маната е също вредител. Гъбичен на тях действа. Но на други полезни, които са в почвата, аз не съм специалист в тази сфера, тя до там не може да стигне в този си вид. Има паден продукт, който е сол. Моля? Има паден продукт, който е сол. Тоест натриев хлорид, нали така? Натриев хлорид, но сега ще ви кажа каква е концентрацията. На 20 литра, 2 супери лъжици. Направете сметката. Практически няма опасност от засоляване на почвата. Абсолютно, но и това, всъщност това е целта на този проект. Да не насищаме почвата с допълнителна химия, която усложнява и без това достатъчно сложната обстановка. Ами може би така в бъдеще да направите едни опити как влияе на полезната микрофлора, на полезните организми. Значи, зависи как ще протече опита. То не може да не влияе на полезните, пък да влияе на вредните или всъщност то няма избирателност. Но въпросът е така как ще бъде поднесено, как ще се използва, как се прилага. Но за прекиса, който се вкарва в подпочвеното капково напояване, дава добри резултати, но мисля си, че има хора, които знаят за това нещо. Също се знае и за това, че в някои големи стопанства с подпочвено капково напояване, тогава, когато трябва да се икономичи воден ресурс, се прави такова за многогодишни растения, лозя и други. Разредената азотна киселина също се използва. Също се използва, защото дава и тя добри резултати по отношение на усвояването и на органични вещества, и на неорганични от почвата. Но тук, ако има някой, който е по-добър специалист в тази област, нека да допълни, дори нека и аз да науча нещо. Искам да попитам, може и другите да кажат, понеже много хора казват, че всъщност проблема с болестите, че самите растения не са достатъчно здрави
и са си направили много опити, когато си подобрят почвата, когато мулчират, когато възстановят баланса и разнообразието от микроорганизми в почвата, тогава вижда, че растенията могат съвсем спокойно сами да се защитят от абсолютно, може би не всички, но да кажем 90 и няколко процента от болестите, които нападат съвременното земеделие, и всъщност, че причината, нали, е, че самите растения са слаби. И да кажете вие лично, нали, вашия опит с това, дали сте го забелязали и вие като цяло, нали, как сте? Значи лично моето мнение е, че не може, ако защитавате една територия, тя да е сама за себе си. Около нея има други пък, които не са защитени. Говорим за почвата. Нали, има подпочвени води обаче като цяло? Има и подпочвени води, но по въздуха прелитат, пренасят се различни други. Но нека и другите колеги да кажат. Да, аз бих казал тук някакви неща. Във връзка с това, дали винаги като има патогени ще има болни растения. Не винаги, както и при грипна епидемия не боледуват всички. Значи, вече от доста време се знае, че някои полезни микроорганизми, развивайки се в природосферата около корена на растението, могат да повишат неговите защитни свойства. Като това се нарича индуцирана устойчивост. И ако след така едно дълго време на масова химична защита, сега в момента имаме преход към интегрирана растителна защита. Да кажем, третира се с химичен препарат, повече локално, и то само когато вече няма как да се излекуват растенията, и това постепенно се измества от, да кажем, от биологични средства за растителна защита. Ако се възстанови баланса в почвата, ако растението се отглежда здрави, всъщност тая биологична растителна защита е следващата стъпка, която ще доведе до някаква растителна защита, поне така както са естествено нещата, без да има нужда от много намес. Защото ние от желанието си да направим нещо хубаво, винаги предозираме и правим обратно. Но иначе наистина растенията може да ни се повиши устойчивостта точно от това, че се повишава биологичната активност на почвата. Аз искам да допълня само с един конкретен пример. За да повишим жизнената сила на лозите, ако мулчираме реда с лозите, с хубав мулч, преди това сме напръскали под мулча с микроорганизми, слагаме мулча, пръскаме и върху него микроорганизми, лека почва отгоре да покрие, защото микроорганизмите не обичат и не се развиват добре при пряка слънчева светлина. От този мулч се заселват много бактерии, много живи организми, а самото гниене образува тази бяла мрежеста плесен, от която се отделя много въглероден диоксид. А знаете, че за фотосинтезата се нуждае от едно растение, да кажем лозата, се нуждае най-малко от 3% във въздуха да има въглероден диоксид. На практика той е под 1%. И по този начин увеличаваме въглеродния диоксид, растението го получава, фотосинтезата става по-интензивна, листната маса по-зелена, по-жизнена и самия плод, който лозата дава, е изключително качествен. По този начин има много примери. Има много примери, трябва повече да мислиме, а не да действаме с отрови и други неща, за да подобрим. Много е важно, аз ви казах преди малко, и момента за засаждане. Почваме от семето, засаждането, развитието в определено време и по определен начин, ще получим едно жизнено растение. Ако ползваме за едногодишни култури, когато примерем семената от тези растения, те ще имат също хубави качества.
И така те ще станат наши семена и после от тях ще получаваме жизнени и качествени растения. Това е механизм. Той е простичък, но трябва да го спазваме. Може ли Винко Найденов да каже, ако искаме? Да. Искам да питам за компостирането, някаква ваша практика за контролиран компост, развитие на бактерии, на гъбен, нали, с повече мисъл, компостни чалове. Ваша практика просто. Да, към мен е въпрос. Ами, аз чак толкова с компостиране, опитът ми не е чак толкова богат, но по принцип съотношението между въглерод и азот измества ПХ-то, когато азот е малко повече, отива към малко по-високо и тогава приоритетно ще се развиват бактерии. Ако е повече въглерод, ще може да е преобладаващо гъбен компост. Зависи от това какво се компостира, зависи от това каква схема на компостиране се избира, защото нали, аеробното компостиране, то е високотемпературно, там има едни предимства, че се унищожават естествено всички вредители, няма нито правилни семена, нито фитопатогени, нито насекоми. Но пък има и алтернативни при анаеробно компостиране. Аз предполагам, че това, за което одеве ставаше въпрос за руския препарат, е за анаеробно компостиране. Нали? Това са от типа на ефективните микроорганизми, които по принцип си живеят при анаеробни условия и имат способността да разграждат малко по-активно биомасата. Там при тях целенасочено не се поставят гъби. Това са три групи микроорганизми. Млечно-кисели бактерии, дрожди и фотосинтезиращи бактерии. Гъбите идват последствие, вече след приключване на процеса, защото те всъщност повечето са аеробни организми. Така че при такъв компост получавате основно това, което сте сложили. А при аеробното компостиране, което е с разбъркване, там гъбите, реално, тези, които са полезни за последствие, те ще дойдат вече при процеса, когато температурата почне да пада. Те при високотемпературния период няма как да оцелят, там се развиват термофилни микроорганизми, които в последствие няма чак толкова голямо значение, защото то не е естествената. Приложението на компоста вече не е при естественото, те не могат да се развиват при такива условия. Впоследствие се развиват други допълнително микроорганизми. Основно ПХ-то е това, което според мен определя дали ще бъде по-обогатен с бактерии или с гъби. А то зависи пак, още веднъж да кажа, от това съотношение въглерод-азот. Отзад имаше там първо. Да. Аз имам два въпроса. Първи, дали може тези препарати микроорганизми да ги отнасят чрез система за капково напояване и дали това е ефективният начин да ги прилагаме. И вторият ми въпрос е за азотната киселина. Дали се внася само с система за подземно капково напояване или може и с надземно капково напояване? Ако въпрос се отнася за мен... Да, последния за вас. И по двата начина може. Въпросът е да се види какво е процентното съдържание. Да се контролира. Значи има ферми, където държат резервуари с азотна киселина. Не ползват азотната вода. Обаче от основния резервуар минава през 3 секции за разреждане и чак тогава постъпва, и то не постоянно, в определен период от време, може би колегата той ще каже по-точно кога и как. Аз съм свързан по-скоро с техническата част, изпълнението на тия неща. Но и по двата начина. Но пак се подбира периода на израстване на растението, на натрупване на зелената маса. Може да допълните. Тя азотната киселина е една от нашите нитрати в почвата.
Сега, че ние внасяме под форма на киселина, тя почвата така или иначе като нитратен ион. Това, което трябва да се внимава при внасянето на киселини, защото както има някои, както вече чухме, с бидони с азотна киселина, така има и други с разтворен амоняк. Това е начин на торене. То си е тип минерално торене, независимо от начина, по който се внася. И това минерално торене, то зависимост и наистина трябва да се прави тогава, когато има активна вегетация, защото тогава се изчерпва най-много азот. От какво ще зависи? Ще зависи от това какво е pH-то и буферното качество на почвата. И пак е свързано с това, което преди малко говорих. Една почва е буферна, колкото повече органична материя има и хумусни вещества в нея, толкова по-голям буферен капацитет има, така че прибавянето, било то на азотна киселина или на амоняк, няма да промени pH-то на почвата. Но така или иначе, с течение на времето, ако внасяте едностранчиво азотна киселина, pH-то със сигурност ще започне по-малко да се понижава. И обратното, ако внасяте амоняк, ще започне да се повишава. А иначе внасянето почвено, в никакъв случай не с напръскване отгоре, трябва да попадне в почвата, защото тя е тая, която ще превърне, ще неутрализира киселината. За микроорганизмите само да... За микроорганизмите ни да. към постоянната въпроса, който... Значи, може при едно условие, че работите с определено количество вода, за да може да се спази концентрация. Иначе, ако водата ви е подвижна, течаща, не знаем колко да сложим, колко вода ще отиде. Ако имате бидон, примерно 500 литра, в него може спокойно да сложите микроорганизми. Ние говорим за професионално изпълнена система за капково напояване с смесителен съд, нали, където може да се дозира, нали. Не говорим за... Там има дозиращи апарати, които много точно и прецизно дозират и вие си задавате какво искате. Това е точно. Може да се използват при тия условия. Може да допълня нещо във връзка с микроорганизмите. Поне съм специалист в областта на агрохимия, минерално хранене, торение на лоши култури специално. Сега трябва да се създаде фактически еднаква концентрация на микроорганизмите, която да се разподели на броя на растенията. И по-добре е предварително преди капковото напояване да се подаде в еднакво количество на всяко растение и след това да се приложи капковото напояване. Тъй като това са сравнително малки количества и ако се сложат в второсмесителя, още в самото начало ще има един бук на първите растения, обаче последните растения могат да останат и без съответно такъв разтвор с микроорганизми. Не съм съгласен с това точно, защото... Аз съм го правил и го знам, че е така. Не, въпросът на колегата беше, че при вас то е точно, добре, но това се усложнява работата. Един път целта е, когато има капково напояване, да не ходим от дърво на дърво, а разтвора да отива с водата. С другите това може да стане, но не с тия малко количество. Ако концентрацията на разтвора в един голям бидон е точна, никога не може на първото дърво да отиде повече, пък на последното по-малко. Отива си навсякъде еднакво. Защото ние сме сложили 2% примерно. На 100 литра сме сложили определено. Ние поначало, след като са дълги твърде много, нали, самите шлаухи, винаги в крайните растения винаги попада по-малко вода. Вода, нали, в смисъл и разтвора, който е разтворен в тази вода. Значи, ако е правилно капковото напояване, това не може да се случи. Може ли? Не може, да. Това на къси разстояние, да, но ми кажете на над 50 метра съответно какво става. Значи аз имам пример с едно лозе, което е 700 декара. Измерите на как може да количество вода, за да видите какво става. Добре, да. Просто уточняващо, че в случая не става въпрос за торове за микроорганизми, които имат мобилност в почвата.
нашата идея не е на конкретното дърво да вкараме 1 грам микроорганизми, а просто да уредим цялата почва като цяло, нали? Те вече си стигнат до 5-то, 6-то, 7-то дърво, нали? Дали след една година и след един месец, нали? Това не набърка реално, според мен. Да, уточнихме, че количеството вода, ако е определено, няма никакви проблеми да го възпостаните с капко. Няма. Сега по отношение на микроорганизмите има друго нещо, което... Защото ние запазваме процентното съдържание. Сега, ако трябва да внасяме някои микроорганизми, които по принцип да се развиват, нали, може да ги оставим, да чакаме да се развиват след няколко месеца. Това е добре. Ама ако искаме тези микроорганизми да свършат работата малко след като сме ги поставили, значи със сигурно трябва да внимаваме как ги поставяме. И не винаги с каповото напояване е добре да се внася. Примерно при зеленчуковите култури по-добре да се обработи субстрата, който ще се отглежда разсада, тъй като микроорганизмите, за разлика от торовете, те са в суспендирано състояние, те не са в разтвор. Те могат да се филтрират отгоре върху почвения слой и да не слязат до дълбочина на кореновата система. Особено някои от тях, които са малко са по-големи размери, могат да се абсорбират отгоре. Един разтворен тор, като се пусне, той се върви с разтвора до там, докъдето стигне водата, която го носи. Микроорганизмите няма да слязат толкова бързо долу. Също така, не всички от тях са чак толкова подвижни, че да колонизират цялата тая площ. И това е един от проблемите, начина на нанасянето на микроорганизмите, защото примерно при овощни култури, ако трябва да се внасят микроорганизми, които да реагират с кореновата система, е доста по-трудно, отколкото, да кажем, при зеленчукови култури. Относно микроорганизмите, да разгледаме малко, може за гършите микроорганизми, защото те са доста пренебрегвани. Има ли някоя практика, може от аудиторията, да не само от вас, с, да кажем, ускорено разграждане на въглеродово доминиращи станции, дърветен чипс, слама и така нататък, чрез внасяне на дървни спори, кажем, продукт съкупен или начин, метод? Да. Някой може да сподели. Ами, в нашата лаборатория сега в момента приключих една дисертационна работа точно за това нещо, за разграждане на такива органични, кажем, пшенична слама, която даже по-трудно се разгражда, отколкото дървесен чипс. Има микроорганизми, които могат да го правят. Част от това, което ви показах като видове тук, са от тези микроорганизми, които могат да ускорено да разграждат такива. Разбира се, пак повтарям, задължително трябва да се компенсира азотния баланс. Иначе, ако разчитаме само на микроорганизми и слама, процеса, независимо, че тези микроорганизми имат голям потенциал да разграждат сламата, те нямат ресурса, нямат хранителни вещества, които да им осигурят свободното развитие. И се получава много голяма разлика между слама, обогатена с органичен азот, и чиста слама, при третиране с микроорганизми. Как точно това е обогатяването? Ами, то става елементарно. Значи, по време на, как го правим, след прибирането на реколтата, отгоре сламата се опръсква с микроорганизми, включително и добавката, азотната добавка. След това е добре да се инкорпорира в почвата, защото първо слънцето е нещо, което действа, убива микроорганизмите, и даже да не е така, повърхностният слой почвен, той ще изсъхне по-бързо, а микроорганизмите, особено пък при такива процеси на биологично разграждане, имат нужда от влага. За да се съхрани тази влага и да действат те могат да останат живи, някои от тях могат да са живи като са изсушени, ама няма да са активни. За да са активни, трябва да има влага. И затова е хубаво веднага след третирането да се инкорпорират съвсем повърхностна обработка, която да внесе сламата, да покрие сламата с малко почва. И това е достатъчно за така доста добро разграждане на сламата и на всичко отгоре, ако тези микроорганизми пък имат и способността да потискат развитието на фитопатогени, което е проблем, примерно, при
оставянето на растителните остатъци от предишна реколта, защото те си носят и фитопатогените с тях, тогава ефектът се получава много хубаво. Иначе, действително сега в момента мисля, че има доста такива микробни препарати на пазара, които са насочени точно към ускорено разграждане на растителни остатъци в почвата. Моят въпрос е такъв. Имате ли опит за запазване на семената по естествен начин? Вие говорите за плодовете и даже народ има традиция, но в последно време семената, аз лично имам опит с бобовите семена. Много се боблечки им излизат, как се казва точно. Може ли нещо, има ли такъв опит, ако някой има опит, може ли да сподели как да запазваме семената по естествен път без препарати? Ние практикуваме обработка на семена, тя е известна от древността. 3 дни преди сеитбата, е препоръчано от съветски специалисти, може да вземете ултравиолетовите лъчи от слънчевата енергия, облъчвате ги 3 дни и след това засявате. Ние сме практикували сложени в пирамидата метал на Хеопс. Ние сме практикували и с музика. Днеска след обед ще има и за музиката. А моята съпруга, тя е тук. Ами просто взима да се говори с тях и ги държи под възглавницата. Една вътрешна връзка с стартира информацията. Мога ли да кажа за бобовите нещо? Значи, нещо, което е изпробвано, когато съберете семената от фасул, грах, нали, говорим за бобови, 24 часа семената във фризера. Във фризера не се убива кълна, но по този начин се стопира излюпването на яйцето, което е вътре в семето, за да се развие грибцата. Ами фризера е към минус 18 градуса. Да, това е начина и трябва да ви кажа, че е гарантиран. Да, не се убива кълна. Говорим за 24 часа, не говорим за... Да. За леща, за тина неща, с микроволната, но това е изпробвано и няма грешка. Сега, има и друг начин за посоляване с дървесна пепел. Дали пак може да свърши работа, но не е 100%. Да, а запазяването е... Да. Имаме ли си телефони, нещо? Искам да ви попитам за мулчирането. На няколко пъти бяха давани примери за ползата с мулчирането. Може ли да направите разлика между мулчиране с слама, сухосено и зелен мулч? Зеленото мулчиране с прясно окосено сено, спрямо такова с изсушена слама или изсушено сено. Значи никога не се използва прясна зелена маса за мулчиване. Защото тя почва да плесено глине, едно такова синкаво-лигаво. Винаги трябва да завехне и тогава може да го ползваме. Но по-добре е да ползваме зелената маса за зелено торене. След като е постояла и завехнала, част от нея заравяме в земята, както сламата, за което се каза преди това. И това е зелен тор за почвата. Ефикасен, много полезен, много нужен. А една част, която остава, разбира се, отива в компостната купчина за пласта с зеления пласт, за разнообразието на структурата на компостната купчина. Иначе, мулчиване, много неща може да използваме. Всичко, което е органично, може да се използва за мулч. Подсилването на мулча, неговата по-добра ефективност е с микроорганизми. Под него и върху него. И леко покриване с поне 1-2 см с почвата. Тогава става много ефективно. Това нещо може да се прилага
този, който градината е направил на леки и работи с леки, още есента. Още есента лехата се полива с микроорганизми, покрива се с 4-5 см непрегорял компост като мулч, той също се полива, отгоре малко почва и се покрива с обикновен найлон. Тази леха се събужда една седмица по-рано от другите лехи. И само разравете, лекичко може с една обикновена зидарска мистрия и да съдите растението. Готова леха. Една добре приготвена леха в градината трябва да ви служи 3-4 години, докато спадне нивото, после пак може да я повишите, така че някои казват, много труд е да направим лехата. Той един път се прави на 3-4 години. А тя ви служи точно, вярно и предано тия години с добро отглеждане на растения. Това е мулч. От листа може, обикновено листа. Да. Да. Само секунда да се върна на въпроса за примерно за производителите на зърно, защото те имат много проблем с гагриците, дали има някой от вас опит с естествено стопиране на гагриците. Съвсем практически. Препаратът се казва силикосек. Това е смилярни черупки от морски черупчести. Разрешено в биологичното земеделие, внася се, лопатира се или с шнек се размесва 2 кг на 1 тон зърно и това е за съхранение в склад дълго време. Предотвратява на принципа на изсушаването, предотвратява излюпването на снесени вече яйца. Още веднъж може ли да кажете препарат? Силикосек. Значи имам въпрос за има ли някакъв естествен хербицид? Например, слушал съм за боракс, някой да има опит в използването на Естествен хербицид. Химическо, то си е, как да го нарича? Чувал съм за боракс, че се използва като хербицид. То е, значи, за обращение е изключително условно за развитие на племето. Не знам дали е точно коректен въпрос, но просто съм чувал, че боракс се използва като хербицид, но... Няма отношение, но има начини за обращението да са Не чуваме. Моят въпрос е, сега знаем, че с изкуствените торове ние ги убиваме. Гъби, и всякакви. Чистопорския тор прави ли това нещо, ако го използваме, без защото те ни солите убиват тия гъби. А ги прави ли се такива опити? Знаете, може ли да направите сравнение? Колкото виждам, въпрос трябва да е към мене. Говорим за това, че минералните торове убиват микроорганизми. Да. Това до известна степен е вярно, не напълно. Вярно е, доколкото, да кажем, се получава разлика в осмотичното налягане и в осмотичен шок, което не е чак толкова страшно за микроорганизмите. Минералните торове убиват микроорганизмите, като ги лишават от среда за развитие, защото ако творим минерално, непрекъснато намалява органичната материя в почвата. А пък оборският тор обратно, той внася балансирана с азот органична материя, така че оборският тор е един от... Изобщо органичните торове са нещо, което повишава микробната активност и до голяма степен увеличава броя на микроорганизмите в почвата. За разлика от дългото минерално торение, ако има една богата почва, която е богата на органична материя и поставим примерно някакъв азотен тор, той всъщност в началото ще стимулира микроорганизми. Но
при по-дълго използване на минерално торове, тези минерални торове водят до минерализиране и на почвата, до обедняването на почвата към органична материя. И това е основната причина да намалее микробната дейност. Само допълнение за господина, който се интересува от хербициди. Всъщност хербицидите са си химия. Химия, в биологичното земеделие не могат да се използват. Аз с още една фирма се занимаваме с квантова физика и използваме физични закони в областта на земеделието. И всъщност ние правим информационни копия на химични препарати, структурираме вода и поливаме с вода. И всъщност в България са единствените опити, където има положителни резултати, да полееме с структурирана вода и да имаме ефект като хербицид. Ако остане време днес, тъй като аз малко отивам да изнасям лекция пред Асоциацията на градинарите в България, после ще се върна и ако има време, мога да ви изнеса лекция за това нещо. Физика, никаква химия. Аз искам да попитам сега да. Ако има време, може и утре. Аз съм тук. Днес след обяд трябва да намерим време. Днес след обяд трябва да намерим време. Добре. Значи въпросът ми е за съхранението на готовия компост. След като е готов, пресят, дали трябва да се сложи в турби, на тъмно, на влажно, да е в някаква определена влажност, значи това важи и за турта от калифорнийски черви, или може директно на земята да се остави и да му се поддържа само влажността? Може да от калифорнийски черви да му кажа, че имам най-голям опит, 15 години, влажен. За да съхраните микроорганизмите. Да, става дума да чувал, не, никакви турби, просто на сенчесто място на купчина. На купчина покрита малко. Всъщност няма нужда да го пресявате. Дори да вътре да имате и черви и яйца, нека прехвърлете ги в градината си. Те ни пречат. Защото в градината всички тия корени от предната година ти трябва да се разложат. Тръгнат да се разлагат, ако се излюпят коконите или имате някакви малки черви, които се пресягат, те се остават вътре и започват да се размножават. Това е плюса. Вече за компоста. А може ли в турбички, примерно? Може, ако ще го продавам. Ако няма да го продавате, подръжте на купчина. А за компоста, пак ли е същия принцип? Компоста е хубаво да се пресява по-едро, защото в него остават непреработени неща, които се връщат от кваса към новата купчина. А другото си го готово да го обработваш. Може да се слага в чували, но нашата цел е какво си подготвил да го използваш. Нали? Да, трябва да бъде. И затова човек прави толкова, колкото му е нужно. Аз много се тревожеше да можем да държим лекторите така заети и в бъдеще, не само днеска. Ако има някакъв начин, някакви контакти, нещо, да знам, или група да се направи нещо, защото е въпрос, че ще постоянно. Може ли да отговорим? Ние сме форум вече в веб пространството и като напишете природното земеделие, там е нашата общност. Имаме и фейсбук група, имаме и сайт, имаме въпроси, отговори, галерия, всичко това е хроникирано в момента и ще бъде сложено вероятно до определен период. И днескашната ни конференция има своят образ в веб пространството. Въпроса на колегата за хербицид, биологичното производство на фосфорна киселина. Тя е контактна, разгражда се, насищате се с фосфорни почвите и допустими. Да, даже живота. Но не унищожава корните, унищожава само горе листната маса и не може да пика, както се казва. Хербицидна мотика, която се плъзга по растението. Обогатявате си почвите и си вършите работа. Какъв прострек? Продават се като
лабораторните действия в атмосферата. Тоест на принципа на прехраната. Растението е прехранено, закива прияждане и след това става. Основна наша грешка, че ги караме да прияждат. Те имат естествени механизми, колко да се хранят растения. Говорим за хербицид. Да. Младен Найденов е въпроса. Споменахте за минимизиране броя на обработките, конкретно ви визирате. И какви са визуалните критерии за определене на една почва като жива или структурирана? Тоест жива по отношение на структурите и също. Чисто визуално, коя почва може да нарече добре структурирана или жива? Ами, малко трудно може да... Добре структурираната е ясно. Тя е видима, не е дребно разпрашена, има добре оформени почвени частици, здрави са, нали? Това се вижда. Щом е така, би трябвало да се очаква, че ще има и висока биологична активност. Аз лично си ги проверявам това каква биологична активност има. Имате предвид лабораторно? Да, сега има много прости начини за това нещо да се случи, но иска и малко условия. Примерно по отделение въглероден диоксид за единица време. Колкото повече се отделя, толкова по-активна почвата, защото то е функция на жизнената дейност на микроорганизмите. Но общо взето добре структурираната почва е по-жива. Другото, което е, сега в горния слой на почвата, където е изсъхнала, там може да има потенциал за живот, но той ще започне едва когато тази почва има достатъчно влага, за да започнат да се развиват тези микроорганизми, които оцеляват при такова изсушаване. Така че това е нещо, което е динамично. В принцип, почвата има много микроорганизми и всички са на ръба на оцеляването, защото те имат способност за няколко часа да стават 2 пъти повече. Със сигурност няма толкова ресурси в почвата, така че повечето микроорганизми в почвата са гладни. Каквото и да се случи, каквато и промяна да настъпи, може за много кратко време, в смисъл в положителен аспект, или подобряване на влагата, или прибавяне на някакво органично по-лесно усвоимо вещество, биологичната активност на почвата в рамки на минути, даже не на часове, а на минути, може да се увеличи. Това не е нещо, което е тая почва е такава, тая е такава, зависи от моментното състояние на почвата. Но иначе структурата, ако е добре структурирана, почти е гарантирано, че ще е по-биологично активно от тази, която е по-неструктурирана. И най-простичкият начин е наличието на дъждовни червеи. Колкото повече, по-голямо количество, толкова почвата е по-жива. Това е показател. Да. Колеги, аз предлагам. Да, още въпроси има. Аз искам да запитам по отношение на запазването на плодовете и зеленчуците. Разбрахме, че не трябва да има температура над 40 градуса. А какво е отношението към под 0 градуса, ако се замразяват, особено да кажем ягоди, малини? Запазват ли се свойствата или не успяват? Благодаря ви. Този въпрос не беше разгледан, но е много подходящ момента да спомена, че криогенната техника е до някъде, макар и антропогенна с нашите хладилници, тя е природна. Вие трябва да си спомните за тази вода, която наречоха глечерно мляко, glacial milk, когато племето Хунза беше посетено от Патрик Фланаган от Съединените щати. Той установява там преди него проекта е, че тия са дълголетници и още 4-5 места на планетата, защото пият стопената вода. Тя идва от